Ами той е плод на този двубой, изиграхме го добре с някои така грешки, но нормално е в футбола да това нещо да го има. Но това е плод на целогодишната работа и най-вече на усърдието на тези момчета, които днеска показаха, че заслужава да играят в по-горна група. Извинявам се малко, че така съм развълнуван, но честития на всичките. В смисъл искам да поздравя момчетата от Металург. Играха коректно, играха хубав футбол, както и някои отбори от нашата група, които бяха. Визирам Годеч, Костенец, които играхме предишния матч. Има още един-два отбора с Скравена, които с тех си играеше футбол. Имаше отбори, с които футбол не се играеше. Но се надявам сега в живи и здрави да сме в по-горната група, да направим един хубав отбор и да се представим добре. Точно това щеше да ми е въпроса. Имате ли някои позиции, които бихте искали да заздравите, други футболисти, които да привлечете, и разбира се, с какъв бюджет ще разполагате за трета лига? И това ще го коментираме с ръководството. Надявам се, че всичко ще е окей, след като имаха желание отбора да се пребори за В група. Със сигурност ще има промени. Някои от момчетата са така вече са на години, на които не им се играе много футбол. Нали? И се надявам, имаме тук 1-2 месеца, през които хем да си подготвиме базата, хем и да направим отбор, който наистина да е равностоен на другите отбори от две група и да не се излагаме. Все пак споменахте за ветераните, така да се нарече във вашия тим. Имате ли някаква оговорка с някой от тях, дали ще остане или това е последен сезон за някой от момчета? Това ще го коментираме на последващ етап. Мисля, че това са едни страхотни момчета, които просто адмирации към тях, изнесоха сезона и се видя, че момчета, които са на по 40 години, стоят равностойно с младите, което е само адмирации към тях. Благодаря.